Ето започва теглянето на томбулата на сайта за месец януари 2022. Отново златната ръчичка на Калинка. Да видим кой ще бъде. Хубаво, разбъркай тате. Бъркай, бъркай, бъркай. Добре. Хайде още малко, още малко. Хайде да видим сега. Хубаво, отвори. Гледам. Потребител Гъгичев. Чакай, че не мога да се види хубаво. Задръж така. Добре. Гъгичев. Георги Гичев. Честито на Георги и на Слука през новия риболовен сезон. А вие не пропускайте да се регистрирате и да се абонирате за най-новия и полезен сайт на риболовна тематика.